Рано сутринта, 6:30. Преключваме на нощна смяна с малко и е време да покажем как работи дрона на 2,5 литра на декар норма. Пръскаме с Питор и Рибозол микс за рапица и слънчоглед. На около 10 метра сме от открайчването. Тогава сме вече в редовете, може да видите къде са редовете, къде е фаза реда и започваме да ви покажем сте. 2,5 литра. Перфектно. Перфектно. След малко ще покажем и откатването да го е направило. Да покажем и долната етажа на слънчогледа. Ето долната листа даже като правят сянка. Даже имаме и по другите листа. Ето. Ето и по малките най-отдолу. Даже има и по тези. Ето. Абсолютно 100% покритие. Може да се види. Нека се ходим до окрачването, да видим как е малко окрачването. А вече е окрачването. Ето в момента даже и летим. В полет сме. Височината е 3 метра и 5 см. Скоростта е 8 метра в секунда. Това е горе-долу около 22 км в час. Влезе малко по-към края на окрачването. Това е толкова покритие навсякъде. Сега ще покажем и първия ред. Ето го. Ето го и първия ред.